Дойде пожарната, вдигна автобуса нагоре с крик и фактически изкараха човек, който мърдаше, беше жив, нищо му нямаше. Беше жив човек, качиха в линейката и му дадаха помощ. Този светофар според мен не е отрегулиран правилно. Шофьора прави лява завой, нали така? Светофара тук свети червено, може да го забележите. Точно това гледах в момента. Дали пешеходица е минал на зелено или на червено? Червено е минал пешеходица. Yeah, that's the...